Гостувани лидера на ВМРО Красимир Каракачанов, бивш вице-премьер, бивш министър на отбраната, прави това уточнение, защото ще говорим и по други теми, извън нещото като право на отговор, понеже беше споменато ВМРО, като една от онези партии, които се регистрират пък за участие в избори, пък странно защо после оттеглят документите си. И понеже имаше изразени хипотези за покупка на вот на по-високо ниво, на ниво цели партии, затова реагирахте, което ние разбираме. И ще пуснем кратък откъс, за да има възможност да се изчисти този въпрос и да поставим и другите. От ВМРО винаги има ни 2%. Защо се отказа? Защо? Ние се бяха на 0,99. Добре, един близо. 1% имаш субсидия. Други също се отказаха, които винаги участват. Независимо къде. Ами, аз бих си задал логичния въпрос, дали пък някой не им откупува предварително на участието. Да участват. Каже, ето ти вместо вземе субсидия 120 хиляди, имах ни се. И така, как отговаряте? Защо се регистрирахте Хубаво да си задаваш въпроси, особено когато се правиш на журналист. Би следвало, като говориш по дадена тема, да се запознаеш. Защото ние, защо не регистрирахме листи, не сме си оттеглили регистрацията, защо не регистрирахме листи, с позиция излязохме още преди 10 дена. Така че въпросният анализатор, преди да задава такива, да хвърля такива миризливи бомби в ефира, би следвало да прочете защо не сме го направили. Ще ви го кажа сега в ефир. Много е просто. Виждате на какво заприлича българската политическа сцена. Виждате, включително вие буквално преди малко говорихте за поредната ексцесия в политическия ни живот. На миналите избори, публичен факт е, че една немалка част от гласовете, които бяха подадени по електронен път за нас, изчезнаха. В една ситуация, в която имаме едни партии от сглобката, които се бият помежду си, говоря за ПП, ДБ, ГЕРБ и ДПС, се бият помежду си не да направят нещо добро на България, а да се докопат до европейските средства и до бюджета на държавата. Когато не се спират пред нищо, когато купеният вот стана практика, когато нормалният човек не иска да гласува и определяш в резултата на изборите купения и корпоративния вот и натиска на държавните институции в полза на или друга партия, когато ти крадат вота, когато несигурният начин за гласуване, така нареченото машинно гласуване. Тогава какво? Тогава какъв е смисълът да хвърляш едни пари в избори, да хвърляш една структура в бой и на практика да се получава това, което... Регистрирани сте за участие, нали така? Въпросът беше, защо не участвате. Хипотезата, нали, че някой се регистрира, а след това не участва. Не, ние не сме казали. Напротив, ние призоваваме хората да излядат да гласуват, както винаги сме го правили. Да гласуват не с машинките ала-бала, а да гласуват с хартината бюлетина и да турят кръста на всички. И тя машинката като е принтер, нали го знаем това? Машинката е принтер и изкарват нов вид бюлетина на друга хартия. Кажете ми, в коя друга държава, в Европа, нали, така нареченото мнозинство на сглобката са правоверни евроатлантици. В коя евроатлантическа държава? Не, тук сменихте темата. Гласува... Темата къде за машинката... машинки? Темата за машинката е едно, но машинката е сведена до принтиране на бюлетина. Затова попитах какво очаквате да има ала-бала, като тя принтира това, което си натиснал. Ако натиснеш ВМРО, ще излезе ВМРО. О, няма такова нещо. Не излиза, не излиза ВМРО. Мога да ви дам много случаи, които, извинявайте, са обжалванията, които направихме. Въобще съда не се... Въобще не се размърза. Нали машините в момента принтират това, което отбележиш? Вижте. А това с машинките ала-бала не ви го казвам аз. Казва ви го един от стожерите на евроатлантическата мисъл в България. И в същото време, единствената държава, в която има такива машини за гласуване, е Венецуела. Според вас там изборите не са машината, машината е принтер. Спориме, когато има факти и черното бяло ли, машината е принтер в момента. Доказани манипулации с машините няма, но е ясно, че купуването на гласове ни превърна в истинско тържище. Прочетете анализите на една камара експерти, включително на Михаил Константинов и на други признати в тази сфера специалисти. Що спориме за неща? Въпросът беше... Защото, може ли, господин може Каракачанов, защото като отида въпроса, и като изкарам на машината номер 13, добре, имате... той излиза. Не, бе, вижте, хората идиоти къде, ли са? Къде излиза? Накрая го няма в протоколите на... Имаш накрая го няма в протоколите на секционната избирателна комисия. Да спорим за ясни неща? Еми, не спориме, аз ви казвам, не спориме. Ето, нашето мнение е такова. Когато виждаш, че за пореден път от тези избори се опитват да се възползват политически формации, които защитават корпоративни
и външни, а не българските национални интереси, когато виждаше всичко е ала-бала, е по-нормално под тази форма на протест тогава, да им удариш кръста. Тогава, ние призоваваме хората да гласуват, а не да гласуват тогава, за този лидер. Естественият инстинкт на всяка партия не е ли да участва в изборите и да се бори срещу цялата тая кална история, която ни рисувате в момента. Както виждате, ние се бориме срещу тази кална история, като се опитаме да обясним на хората, че с тази система, докато се стоят вкъщи, докато псуват пред телевизора само и не отиват да гласуват и оставят купения корпоративния вод да решава тяхното бъдеще, няма смисъл. Тогава, като отидат с хартия, като пуснат хартиена бюлетина и задраскат всички партии в бюлетината, какъвто е вашия призив, какво се променя? Това е една сериозна форма на протест, защото виждате, че от избори на избори хората гласуват все по-малко. На предишните избори гласуваха 35%, от които 5% гласуваха с квадратчето «Не подкрепям никого». Само че тези гласове, както виждате, не повлияха за нещо нормално да се случи в държавата. За това просто форма на протест. Тази форма на протест е участие в изборите. Както виждате, ние не сме спряли. Добре, дайте да ви ползвам експертизата. По страната постоянно, защото и нещо друго. Все пак, да се явиш на избори, са необходими и страшно много пари. Тук вашия анализатор говореше за субсидия. Вземаш една субсидия, само че хвърляш 5 пъти повече на едни избори, които само след 4 месеца ще се повторят. Защото при така създадената политическа ситуация, тези кълпазани ще ни вкарат 9-ти път на избори. Ми толкова сега, не се и гласува. Сме 8, нали? Толкова не се и гласува. Февруари, март сме 8 път на избори. Добре, господин Каракачанов, към другата тема, с която смятам, че може да сте полезен. Вие бяхте и вице и министър на отбраната, и вице-премиер по сигурността. Днес има консултативен съвет при президента във връзка с обстановката в Близкия изток. Кажете какво трябва да направи той, какво трябва да направим ние като държава в момент, в който да, жегата е затъгала. Та жегата е затъгла и те от няколко места. И то не е от вчера. Тази война специално в Сизрел, тя е от точно една година. От една година. В същото време, от трета година вече тече войната на 230 км от нашите черноморски градове. Войната в Украина. От друга страна, виждате, че продължават проблемите между Сърбия и Косово, а и в Босна. Тоест, ние от всякъде сме заградени с конфликти. Нашия политически елит вместо да мисли как България да прескочи този проблем или по-леко да се размине с последиците от тези проблеми около нас, са хванали гуша за гуша и седми път правиме за 3 години избори. Службите беха обърнати в слуги наш. Помните колко пъти се опитваха да премахнат военното разузнаване, да сложат чатал на службите на ДАНС, само да обслужват партийни интереси. Първото нещо, което аз очаквам, е един нормален анализ. Едва ли ще се получи на този консултативен съвет, защото сме в предизборна ситуация и ще чуете едни големи речи от партиите, които ще участват в него. Но тук ролята е на президента. И президента трябва да влезе в ролята не на един критикар само, както последните 3 години, а като стожер, защото това остана единствената институция, която не е разцепена. Все още президент и вице-президент са тандем, нали? За разлика от партиите в парламента, които се нацепиха и се воюват помежду си. Президентът трябва да даде дневния ред. Основно по темата ние трябва да имаме много ясна концепция какво правим. Защото какво се случва? А ние какво може да направим за Бейрут, например, или за Техеран, или за най-малкото Тел-Авив? Първото нещо, което ние не можем да направим, нищо естествено. Нито в военен план, нито в икономически план. Просто да пазим нашата сигурност. Това е. Естествено, че трябва да пазим нашата сигурност. Това е големия проблем. Тези войни не ги започнахме ние нито в Украина, нито в Близки изток, нито конфликта в бивша Югославия. Нали? Въпросът е как да се предпазиш от тези неща. Понеже виждам, че тук страховете са от мощна нова бежанска вълна. Това е едно. В този смисъл, това ние е какво според вас трябва да направим вашия анализ? Аз съм го казвал много пъти. В момента можем ли да си пазим границата, ако тръгне? Ние можем, но не я пазиме. Информацията, която аз имам, и съм готов да вляза в спор с хората, които уж охраняват границата. Инструкцията, която е дадена близка последната година, и че и повече от година, е нелегалните имигранти, които преминават, да се регистрират, да не се възпрепятстват. Какво казвам? Казвам това, че границата не се охранява. Ние сме изпратили едни регистратори. Е, нали ограда правихме и строихме Великата ограда правихме точно преди 10 години. И тя падна. Ако вие си направите ремонт в къщата 10 години, така ли ще оставите? Е, за 10 години няма да падне оградата или е така направена, ами се падна? Тя,
Говорим си глупости в момента. Ами... Всяко нещо пада и вашата ограда на село ще падне, ако не си я поддържате. Тоест ограда няма оградата, и се минава без препятствия. Ограда има, само че тя не се охранява. Защото там е необходима техника и необходимо нещо много простичко. Политическа воля. Давам ви прост пример. Вие споменахте, бях вице-премьер по сигурността и министър на отбраната. Когато изпратих армията на границата, моята заповед беше категорична. Да не се допуска преминаването на границата, а не да ги регистрираме, да ги регистрираме в България, след което те да бягат към Европа. И както виждате, това, което се случи в Солинген, е такъв нелегален имигрант, стигнал до там, извършил убийства, който ще ни го връщат. Сега възможно ли е това да се случи при нашата инфраструктура? Абсолютно, по границата и в нашите условия? Това е едно, не може на всеки метър да има граничари. Това е една от опасностите. Първата опасност е, че този конфликт, въпреки че все още ударите са много демонстративни от страна на Иран и от страна на Израел, има предварително предупреждаване. Вие гледахте го вчера, говорителя на армията на Израел казва, ще удреме тези квартали на Бейрут, предупреждаваме гражданите да си избегнат цивилни жертви. Виждаме, че в същото време Иран, който този път използва сериозен ресурс, 180 балистични ракети, също удря обекти, в които поразява някакви военни цели, но жертвите са минимални. Да, но няма никаква гаранция, че това ще продължи. Напротив, според мен, конфликтът ще ескалира. Това означава, първо, беженска вълна. Ние не си охраняваме границата. Втория проблем е, каза го духовният водач на Иран. Той предупреди държавите в Близки изток. Най-вероятно имаше предвид Саудитска Арабия и Египет, които се опитват да поддържат отношения с Израел, но той предупреди държавите в Близки изток, които поддържат Израел, и държавите в Европа, които поддържат Израел, да внимават какво правят. Тоест, това си беше според мен една почти открита заплаха. При този разграден двор, с подобни служби за сигурност, с полиция, която се занимава да помага на една или друга партия да спечели изборите, ние сме разграден двор. И третия проблем, това имам предвид опасност от тероризъм. И третия проблем, вие забравяте, че правителство Денков Габриел подписано споразумение с Австрия, но то касае и другите европейски държави, че ние сме съгласни да ни бъдат връщани нелегалните имигранти, които се намират в Европа, а са минали през България. Ето ви ги трите проблема, които трябва да обсъди Консултативен съвет по национална сигурност. И трябва да има ясна политика, а не да си правят пиар предизборен, тъй като след 20 дена има избори. Не затваряне на границата, не допускане на преминаване на българска територия. Да. Защото това, което виждаме, пак казах, започнах нещо, но вие ме прекъснахте. Информацията ми, че имигрантският поток е засилен. Онзи ден бях в Елхово. Той е пренасочен вече към посока Малко Търново. Не е в този район на Ямболска област, а отива към Бургаска област. Кога говорим за нелегални имигранти? Когато за пореден път стане катастрофа, преди два дни беше. Разбрахме ви, господин Каракачанов. Истината е, че потока тече. Връщат ни емигрантите от Европа. И в същото време имаме реална заплаха от тероризъм. Тоест ние се наводняваме с хора, които не знаем утре какви задачи ще изпълняват. Благодарим ви. Времето ни изтече. За съжаление, следим какво ще се случи и какви решения ще се вземат днес по време на консултативния съвет. Сега внимание към един протест.